Успях да направя тази трансформация, докато работя седнал в офис по цял ден и имам по-малко от 5000 крачки дневно и 3 тренировки на седмица. И ако искаш да свалиш 10 или повече килограма, но имаш застоял начин на живота, тъй като работиш вкъщи или пък в офис, в това видео ще ти покажа най-подходящите храни, с които да го направиш, а ако гледаш видеото до края, ще ти покажа и цялостния ми седмичен пазар, с който да гориш мазнини по-лесно. Аз съм Борис Цонев и се занимавам с изграждането на хранителни и фитнес стратегии. Стратегията е начин, с който можеш да отслабваш без да спазваш диета, докато консумираш храните, които обичаш. През 2020 година се преместих във Варна и започнах първата си работа там. Не взимах особено много пари, затова се налагаше да си правя предимно спагети, боб и леща, тъй като от тях можех да си направя голямо количество и да ми стигне за няколко дена. След което започнах работа в офис. Там се породи обаче друг проблем. Активността ми беше много ниска. В днешно време все повече и повече професии се изместват в къщи или в офис, с което повечето хора имат много застоял начин на живот. По време на този период усвоих доста начини, с които можеш да се храниш балансирано, дори да нямаш толкова много движение през деня, и дори успях да се подготвя за фотосесия. Твоята цел може да не е да се подготвиш за фотосесия, а просто да свалиш някой друг килограм. Затова днес ще ти покажа как можеш да се храниш, ако работиш в офис, дори и да нямаш време да си готвиш. Но преди това нека ти покажа трите основни грешки, които да не допускаш в офиса, ако искаш да свалиш 10 или повече килограм. Когато работим, особено ако е скучен проект или задача в края на работния ден, мозъка ни търси начин да разпусне. Точно тук се намесват лесно достъпните храни като ядки, бомбони и солети, които много често хората имат на бюрото около себе си. Затова, ако искаш да гориш мазнини по-лесно, по-добре дръж храната далеч от бюрото си, особено в края на работния ден. И в тези ситуации много често хората ми казват: на работа изядох само 5 бадемчета, и интересното е, че между тотално различни хора винаги бройката е само 5 бадемчета, но на практика доста често са повече. Особено ако работиш в по-голяма компания, знаеш, че почти всяка седмица има някакъв повод за почерпка, било то рожденник, именник или пък друг. И винаги има тези големи плотове с бомбони и почерпка. Така, само минавайки около тях, взимаме едно-две бомбончета и си казваме, че не сме прекалили толкова. Но истината е, че само в един бомбон има същите калории, колкото в една цяла купа салата. Затова използвай следното правило. Винаги, когато искаш да изядеш някаква почерпка, я оформи като порция. Сложи си я в чиния или друг съд, преди да я консумираш, и виж колко е реалното й количество. Не предполагай дали си прекалил или не. Така, от една страна елиминираш малките похапвания и от друга имаш много по-голяма яснота какво действително си изял. И не на последно място, по-добре не пий алкохол в офиса. От една страна ще попречи на работата ти, от друга страна ще попречи на здравето ти. Всички знаем, че в офисите има един определен рафт в хладилника, който е отрупан с алкохол. По-добре го избягвай. И след като вече знаеш кои са най-честите грешки, които успъват хората да отслабнат, когато работят в офис, нека ти покажа кои са най-подходящите храни, с които да гориш мазнини там. Но преди това, ако до тук информацията ти е била полезна, не забравяй да се абонираш за канала с камбанката, за да не пропускаш още съвети за по-лесно отслабване. Ако търсиш нещо, което се приготвя за буквално по-малко от минута и е изключително комбинативно, може да си направиш скир с плодове. Това е отлична опция както за закуска, така и за междинно хранене през деня, и буквално това са закуските ми през последните повече от 5 години. Нещо, което изисква малко повече подготовка, но добрата новина е, че можеш да си го набавиш от почти всяка закусвалня, тъй като съдържа едновременно добро количество протеин и фибри, е печеното пилешко филе с салата, едновременно засищащо и нискокалорично. Ако обаче нямаш особено много време за подготовка на храната и искаш нещо наистина бързо, винаги можеш да си направиш комбинация от яйца с зеленчуци. Това можеш да го приготвиш в рамките на 5 минути у дома и да си го вземеш в кутия за работа, ще отслабваш много по-лесно и ще си набавиш протеин и фибри. Ако на работа след обед имаш глад за сладко, което съм почти сигурен, че е случая за голяма част от хората, които гледат този канал, нещото, с което можеш да го притъпиш, едновременно да си набавиш протеин и да отслабваш по-лесно, това е протеинов пудинг с плодове. Отново това е много лесна алтернатива, която можеш да ползваш както за следобедна закуска, така и за хранене сутрин. Една от храните, която буквално е хак за отслабване, тъй като можеш да я комбинираш по много различни начини, както с салата, така и с тортила, така и по трети метод, е рибата тон. Нискокалорична и богата на протеин. Тук обаче внимавай да не си взимаш риба тон, която е цялата с зехтин, а риба тон, която е чиста в собствен сос или без никакви други добавки. Ако в офиса има хладилник, то тогава можеш да си оставиш няколко храни там
над рафта с алкохола. Такъв тип храни могат да бъдат извара или пък друг вид протеинови десерти, за да може през деня, когато огладнееш, да имаш нещо лесно и бързо, което директно да можеш да си вземеш. Особено ако комбинираш изварата с краставици и подправки, става много лесна салата снежанка, която е освежаваща, особено сега за лятото. Ако търсиш нещо, което е солено, нискокалорично и лесно за приготвяне, винаги можеш да комбинираш котедж сирене с маслини и домати. Много лесно хранене за следобяд или пък за сутринта. Ако обаче имаш твърде малко калории, с които разполагаш през деня, винаги можеш да комбинираш белтъци с зеленчуци, от които да си набавиш фибри и протеин. Знам, че много хора ще скочат срещу следващата храна, но това е един от най-лесните начини да си набавим нужното количество протеин за деня за малко калории. И тук визирам именно сухите филета, като филе елена или пастърма. Много лесно можеш да ги комбинираш с тортила, с пълнозърнест хляб или пък по друг начин, тъй като едновременно са нискокалорични и изключително богати на протеин. А факта, че имат по-голямо количество сол, всъщност е една от лъжите, която спира 99% от хората да отслабнат успешно. Кои са останалите 9, може да видиш в видеото, което ще се появи на екрана ти тук. И една от любимите ми храни, която е перфектна, ако изобщо нямаш време да си готвиш, тъй като можеш да я направиш по стотици различни начини, както за вегани, така и за хора, които обичат месо. Буквално е универсална храна, а именно пълнозърнестите тортили. Защо пълнозърнести? Защото съдържат по-голямо количество фибри от обикновените, но буквално в рамките на една минута можеш да сложиш съставките вътре, да я завиеш и имаш напълно готов обяд. Няколко комбинации, които аз предпочитам, са с рибатон, салата айсберг и малко маслини, също така с шунка, салата айсберг или пък малко краставици и домати, а ако имаш малко повече време да си готвиш, може да запечеш обикновени картофи във фурната, които отново да добавиш вътре. И след като вече знаеш как да се храниш в офиса, за да отслабваш по-лесно, ще ти покажа какъв е седмичният ми пазар, за да можеш да гориш мазнини по-бързо. Ако искаш да го видиш, може да отвориш видеото, което ще се появи на екрана ти тук, а аз ще те очаквам там.